И здравейте хора, аз съм Изкобеге и днес ще ви покажа тази игра, която се казва Critical Obsidian. Поне така каза моя приятел. И искам да ви помоля нещо. Моля ви, абонирайте се за моя приятел Стефан, така си канал ме е Стефан Про Стефанов. Моля, влезте, абонирайте се, това ще много за мен. Също за Kickstarter BG, да, така се казваше, моля и за него се абонирайте. И така, свърших с мобите, сега нека да започваме с самата игра. Другия клип ще играем една игричка на компютъра, не на лаптопа, компютъра се развали. Май правих такъв клип, в който ви казах. Да, компютъра се развали, няма да има такъв. Няма да правим клипчета, там имах, за съжаление, имах Clash Royale. Бях 10 арена. Но ме яд. Имах 10 легендарки, хора. Имах 10 легендарки. Всичко отгоре ми го спряха сега. И искам да се забравих какъв му беше акаунта. Ще да се го взема тук на телефона да правя клип 60-та арена, да вземам 11-та. Бях 3100 купили, колко бях. Сам съдиках без никой да ми помага, че си на игра пакето. Не, и веднъж един мой приятел ми помага. Така се това мисля. И така, сега не го започвам близката да ви покажа как се играе тази игра. Тук се надолу, тук нагоре, това примерно стреляш. И после с това презареждаш. Малко ще кричи да го дръпнем, защото много. Мисля да включвам другия клип камера. Ако не, няма да включвам. Ето. Айде, убих го. Супер, убих го. Така нека да презаредим, да уверим оръжието. Не е хубаво. Снайпер е май. Снайпер е. Ма ние сме в коя битка сме. Само ще изиграем още една. Ето. Ами убима, аз бях на малко хил. А не, тук си избирате колкото искате оръжия. Аз искам това сега. Не е много хубаво, малко е, за съжаление. Това кой е там? Не, това са нашите. Факс. Ето са от нашите. Трябва да го настигна. Аз много обичам тук да сме в компания, защото ако съм сам. Ето, сега откъде ме застреля? Бас. What the fuck, как ме удари? Как? Не, те пък са моите. Я му видим. Оп! Те ще ме убият. Къде си? Буклук. Сега да ме убиеш, нали? Не! Ето къде съм? Видя лицето ще умре. Той умря. Аз бях на 5 хил хора. Така е 2 пистолетчета. Но яко презареждат 2 пистолетчета. Това съм аз. Откъде? Убих го! Няма, аз бях на колко хил. Аз можеше да имам шанс да го... Тук е ти уръдя, сега не искам да го... Не, съм го пробвал. Аз тръгвам. Падам се. Да. Бихо! Пат. Това беше мой. Това беше баща ми и просто ме питаше нещо. Сега ще ме убият, аз съм на 14 хил. Без ще да ме убият. Той умрях някъде.
Извинете за баща ми, но той трябваше да ме пита нещо. Съжалявам, не трябва да се включва в клипа. Защо вървим така? Апа се изправя по-ръчно. Има ли някой въобще човек? Кой стреляш? Не знам. Не, откъде? Не, куче мързо. Баща, как го убиха? Всички са снайпер, ма тук е снайпер. Също зависи от снайперските, например, качваш се тук горе, и се тук може да ги снайпваш. Още и че има карта, за съжаление, не мога да я видиш цялата. Много гадни хора, има карта и... Аре. Ги петнахме. Фак! Как можехме да не петнем, бе, хора? Така, хора, още 7 минути. И свършваме с клипа. Дълъг е този клип. Май това е най-дълъг, който съм правил, но това е много готина. Като GJ5 на по-готина. Да, fuck you. Никой сме? Да. Къде зато много зле, къде го застреля. Пъй тази зона много готина. Мен ми харесва. Повече от всички. Но задръстени пътища. Не мога да минаваш през тях. Деш ме убият, сещам. Абе. Ми. Сори хора. Съжалявам, че умирам толкова много. Извинявам се, ама още съм слаб на тази игра. Ще правим клипове на нея. Ще се забавляваме. И така ще стане по-добър. Този Стефан Простефанов също е доста добър на тази игра. Те бяха двама. И тази не ги изстрелнах. Ужас. Той се избера много урадия. И май не съм го пробвал. Не пробвал съм го, яко е. Уй, този да скочи. Ако беше друг, пък ще да го снайпна. Така. И да го снайпне. Да fuck you. Да fuck you. Да fuck you. Он това съм аз. Или не съм следва. Ньо. Поне един убих. Тикток победа би от другията 6 да му убих, даже можеш и дам да не го да беше убих това. Някакъв умря от нашите. Не, чакай, ще те убият, бе, човек. Не върви сам като мен, ще те убият. Тук някой ме застреля в главата. Тут, нали ви казвах, че... сега първо. О май гаш. Къде? Как мразя да се случва така. Това. Хора, май заглавието ще е най-слабия на тази игра. Май мисля да пиша на заглавието. Най-слабия на тази игра. Още 5 минути, хора, и ще ме слипа. Бях на малко хелта и мама да стреля един път, не видя. Баси. И баси, ако тук пешкала е. Къде го е? Ей така. Това е пешкалото, магия. Да. Това май убия на един удар. Но яко реди е. Те го убия. Не. Най-слабия съм, хора. Тоест пък две пистолети ще се снайпи, бе. Ето го е, също уби. Не ми да разбира. Хора, това е някаква тъподец, което ще трябва да гледа. А тя е само на 3.
Убий ги двамата. Няма как, хора. Да си тук. Пак го убих сам къде идах. Това пак с ножа. Много зле. То веднъж мене както е така. Седях и така искам да отнем, но ето само с ножа ми ударя главата. Не че изглежда, но ако беше истина, можеше да ми удари. Аре, ще е толкова забавно. Бах толкова близо. Как с пистолета е, човек? Ужасен пистолет. Еш пробвам пистолет. Ето колко са яки са хора. Еш как са репсално си свърля патроните. И гледай коста. Цак. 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 Басяко сам как ги върти. Ами хора, ще загубим. Това беше много гаф. Наистина тогава ще бъде. Много съм слаб на тази игра. Я се пича, сега го убият. И как го стрелна. Ще някой. Не врата да бягаме. Аз съм много зле на тези хора. Аз съм толкова зле и толкова проне, че направо не това няма смисъл. Проне. О, това съм аз мисля, че някой друг. Аре бе, искам да свърши това време. Защо умря, бе, човек? Ще стрелям от пистолета. Ма то не изписва, че е червена картата. Ама то не изписва, че е червена картата. А то това аз ли бях, защото... Май да аз бях. Ай сега ще свържи времето, хора. Клипа ще е 20 минути сигурно. Искаме тук да се качвам, да се качваш. Искаме тук да ги... Не. Дот. Хора, направо аз съм много зле на тази игра. Аз ги... Ма то не ми изписва, че е червен. Чакато ме убие. Гаси. Гаси. Не... Оправя, бе. Много съм слаб. Много съм слаб. Много съм слаб, хора, аз съм сигурно ще съм на последно място. Малко така. Сега в последните секунди гледайте какво прави, хора. Да, пичове дефетна. О, на второ място, бас, на второ място. И така, хора, това ще бъде всичко за клипа. Надявам да ви е харесал. Така, дайте палец нагоре, абонирайте се, споделете и ще се видим следващия път, когато се видим. Бай-бай.